Приятели, здравейте! Как може принципите на любовта да променят партньорските взаимоотношения? Моята любима днес, докато си говориме, ме пита вярно ли, е, вярно ли е, че наистина нещата се случват отвътре навън? Ами, казах да, разбира се, защото а, в въп... Партньорството не можеш да очакваш, че другия ще се сети примерно за теб, защото м истината е, че ние самите трябва да тръгнем към това, което искаме да постигнем. Първо трябва да го дадем. Затова подреждайки а, в тялото си елементите, подреждайки начина, мисловния на, на нещата в живота, които искаме да постигнем, всъщност ние даваме сигнал на Вселената, че към това нещо се стремим и тогава ние получаваме подкрепа в нещата, които искаме да направим. Така че е изключително важно да разберем, че първо трябва да подходим по принципа към това да дадеме и след това да, да получиме. Днес е 31-и. Изключителен ден. Защо? Защото 3 плюс 1 е равно на 4. 4 в енергията на аркана означава а, този, който се стреми към вас. М забележете, стремежа към вас, а не това да властваш. Затова днешният ден е много интересен в това ние да сме активни и да се стремиме към, към тази власт. Нали, даже никога да няма постигнем, целта ни да е към това да имаме власт И тук много интересно да разбереме, че властта по принцип се дава и властта се взима. Нали, виждате ли, даването и взимането е принципа в а, това разделение, което имаме ние в нас на мъжки и на женска енергия, на минало на бъдеще, което е този, тази дуалност, в която живееме. Затова. А ако искаме да се стремиме към властта, всъщност в партньорските взаимоотношения ние хубаво да дадеме тази власт. Нали? Точно това е принципа, в който ако искаме да получиме дадено нещо, ние всъщност се стремиме към него и накрая в един прекрасен момент ние ще го притежаваме, ние ще промениме това нещо в нас, ние ще кажеме на Вселената ето стремиме се, за това искаме след това да сме готови да властваме. Затова днес исках да ви спомена за някои от принципите на любовта, но е много важно първо да разбереме, че а, ако даваме властта, това означава, че сме в женската енергия. Когато взимаме властта, тогава сме в мъжката енергия. Много често при партньорите, мъжът и жената, примерно, изима, да кажем, функциите и започва да прави всичко в къщата, преди да се е прибрал мъжа. И тя казва, аз мога да се справя с всичко. <съща> Той а, нищо не прави. За него всъщност остава да седне на дивана и нищо да не случи. Тя казва, аз мога да се кружките, да оправя, да шпакловам, да майстора всякакви неща. И всъщност така прави мъжа слаб. Тогава на мъжа остава да влезне в женската енергия. Тогава мъжа остава да даде властта на жената, тя да я вземе и да привлече тази, тази енергия. Мъжката енергия. Тя влиза в... Ето, днешния ден е изключително подходящ за това и мъжката и женската енергия, и мъжа и жената да се стремят към тази власт. Обаче, ако се подходи с разбиране към това нещо, тогава властта се дава, властта се взима. Много интересно. А, затова ние избираме, отиваме на избори, за да дадем властта на хора, които да властват над нас, да управляват. Тези, които а, се стремат, са хора, които са родени под енергията на знака 4, на 4 или на 31. А, тази енергия е изключително подходяща тези хора да се проявят, да се стремат към властта. Но пък хора, които са родени на първо число, са тези хора, които управляват. Мисло, те, те са тези, които дават тази е, енергия и имат възможността да властват над останалите, а не да се стремат към а, самата власт. Но нека да се върнем на принципите на, на любовта, които ни помагат в нас, чъждение да се разбираме по-добре с партньорите. Аз съм ги казвал и друг път в някои от видеята, затова днес ще ви дам петте принципа на любовта, как могат да променят взаимоотношенията. Защо? Защото ние хората сме а, визуални, аудиални и тези тектилните, които с, с, опитват или приемат света изцяло само с докосвания. Затова... А, Първото нещо, което е, ако искаме да имаме взаимоотношения, добри, прекрасни, да променим взаимоотношенията с нашите половинки партньори и добри приятели, познати, работи това нещо и за... в роднински взаимоотношения, в, в... в... работата, ако искате. Петте принципа на любовта, първо трябва да знаем, че любовта е една, тя е безусловна. Но нека да се спреме на едни пет принципа, които ни дават яснота и ще ни подобрят взаимоотношението. Това е. Първо, похвалата към, а, към този любим човек. Може да е роднина, може да е работодател, може да е колега. Нека да излезне от нашата уста една хубава дума, една хубава похвала към, а, към тези хора. Така, тези хора, които са аудиални, избират да чуят това нещо и те се свързват с този принцип и се чувстват изключително добре. След това, нека а, в партньорските взаимоотношения, ако а, го имат. Качественото време е второто нещо. Качествено време, изключително качествено време заедно да прекарат, да, да се чувстват добре в това нещо. Това също въжи и за роднини, приятели в а, работата по същия начин. Ние а, понякога повече от 10 часа сме в такива взаимоотношения. Нека това време, което сме там, то да бъде качествено. По някакъв начин да, да направим така, че да бъде качествено време това заедно. А не да сме непрекъснато в... А, конфликтни ситуации, нали. Скоро чух, как, една приятелка разправяше, как отива в една нова среда и там младите казват, защо да те уча на това нещо. Те не ми плащат, за да ти, да те обучавам. Добрата среда с тези взаимоотношения, когато човек е аудиален, помага изключително много, така че второто нещо е да предкарваме качествено време заедно. Третото нещо, третото нещо е, е да, да има докосвания в партньорските взаимоотношения. Говоря в а, интимност, ако искате, даже и да не се стига до тази интимност. Говоря за, за докосването, което а, а, е просто е така, минавайки, без да искаш абсолютно нищо, но с ласка. Защо? Защото хората, които са тактилни, тези хора, които познават света с докосване, ние познаваме изключително много хора, които непрекъснато докосват, пипат копчета, разни неща, искат да свършат нещата, това са тези хора, които ще припознаят любовта само с докосване. Говорихме. Аудиалност, докосване и визуалното. А за визуалните хора. Един от четвъртия принцип е подаръците. Тоест, а, не е необходимо подаръка да бъде. Той, той работи този принцип с подаръците и за тези, които са тектилни, и включително даже може да, да се направи и, и звуков подарък, ако искате, когато всеки ден благодариме на, на човека. Но а, подарък е изключително важно да се прави между партньорите, а, защото м този принцип е много важен. Той, той работи на. М на разкъсване на материята. Т.е. аз съм го казвал и друг път. Ние разкъсваме материята, за да може да кажем, че се стремиме към духовност, към взаимоотношения, към ментални взаимоотношения с партньора, без забележете да искаме нещо за себе си. Тогава ние давайки за себе си, ние му казваме една част от мен принадлежи да на теб, което е супер яко, защото партньора, разбирайки го това с принципа на, на любовта от сърцето, ни противодейства или ни връща същия този жест, ако той не го направи, това означава, че той е затворен изключително много в черупката си, в егото си, в материята и той не иска да бъде, да се промени, но ако го направи, това означава, че има шанс и е готино, защото той също разкъсва себе си, дава част от себе си за другия и тогава ние може да разбереме, че тези двама човека могат и върват по пътя към познанието към Божествената енергия, към любовта, към откриване на нещо, което е извън материята, нещо, което е свръх съзнанието. И петото, петия принцип, приятели, това е когато си правим услуги. А, какво означава това? Един човек може да прави дълго време едно нещо, да е станал изключително добър, партньора му да го вижда това нещо и да го отмени, а, да кажем, ако мъжът изхвърля буклука, непрекъснато в семейството, един път в месеца го прави жената. Защото, ако това е принцип, мъжкият принцип, че е по-мръсна, по-тежка работата, тогава жената го отменя. Същото нещо може да направи и мъжът. Примерно, ако сготви една хубава храна, която не е толкова подредена, може да използва всъщност това, ако той не може да готви, разбира се. Да, да се научи как технологично да спази принципа с, творческ, с женската творческа енергия, която и ние мъжете притежаваме. Да направи нещо, което пък жената в съответствие да приеме, нали, даже и да е безкусно, но така ще го похвали и тогава ще спази принципа на, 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 на тази безусловна любов, на този принцип, в който. А, ние съществуваме благодарение на точно тези взаимоотношения, които имаме, а не сме затворени в черупката си. Така че това беше, приятели, което исках да спомена. Така, вдъхновен от а, нещата, които ми се случиха последните дни. Благодаря ви, че, че гледате и не забравяйте, а, пак, спазвайки поне тези пет принципа на любовта към другия човек. В пълна отдаденост ние откриваме и божествения път, и духовността в, в нас самите. Така, използвайки ПТ, ние може да разберем от среща човекът, който а, се намира, дали е аудиален, дали е визуален и дали е тектирен, Тоест, има три принципа хора, които. Наблюдавайки по това, какво правиме в тези пет принципа на любовта, ние вече а, може да говорим с този човек на неговия език. Когато говорим на неговия език, това означава, че сме изключително добре дошли в неговия свят. Ако и той се научи на това нещо, да разбере какъв е нашия свят, тогава се получава истинското партньорство. Тогава хората се а, събират и се започва изграждането и откриването на андрогинността, което изключително бързо дига растежа на, на, двамата индивида и тогава чистат изключително бързо нещата, които са натрупали като негативи в себе си и в, в, в рода назад. Благодаря ви, че гледате. Благодаря на всички. О, тук имаме един въпрос. Али въпрос, не знам. Маряна пише, здравея се, много благодаря и аз вече получавам. Да, коментираш. Благодаря ти. Благодаря на всички ви и желая един прекрасен, ползотворен, любящ ден. Денят, в който ние се стремиме към властта, за да може да не сме в бездействието. Днеска е изключително интересен ден, защото е денят, в който трябва да сме активни. Хубаво е да бъдем активни, защото ако не сме активни, стремейки се към тази власт, без да я упражняваме, пак казвам, тогава, ако не го направим това нещо, отиваме в сянката, където е ниската енергия, където ставаме злобни, раздразнителни и тогава всичко ни е криво. Така че нека бъдем в високата енергия. Още веднъж ви желая един прекрасен ден в висока енергия. Благодаря ви, че гледате и за всички сърчица, за всички палчета и до нови срещи. Много ви благодаря. Ани, благодаря ти много.